Добрата новина за ЦСКА София е потвърдена. Преди новината вече се абонирахте за канала за актуализирани новини и ето новината. Двете футболни играчи, които липсваха в първата игра на пролета на ЦСКА, Марселино Кареасо и Густаво Босато, се завръщат в основния състав на Нестор Ел Маестро за мача срещу Черно море в събота, в 15:15 часа. Бразилецът натрупа общо 1008 минути в 20 мача от есенния сезон на червените и ще замести Димитър Евтимов, който изигра добре ролята на резерва в победата над Ботев, Враца. Марселино Кареасо ще влезе вместо Улаус Скаршем в основния състав. Норвежецът изигра 90 минути в първата си игра с червената фланелка, но все още не се е адаптирал напълно към стила на отбора и често се губеше на терена. Той ще бъде на скамейката във Варна, очаквайки възможност в второто полувреме. Кареасо има един матч и един гол за Тича в победата на ЦСКА с 2:0 на 12 ноември 2022 година. Моля, оставете вашето мнение за тази новина в коментарите по-долу.